Não sei que houve. What? Tá, bro. Custa, bro. А те защо не спират да ме гледат? Защо не мога да се хилна? Защо не мога да се хилна? О, май гад. О! О! My workers are having trouble. Okay. Sorry, ама пак трябва да го... Какво? Кой е той, бе? Sayonara, bitches! Ето го. Реално сейфам. Сейфам. Кат. Добре. И сега взимаме... Сега взимаме това. Бро! Ти лут ли си, бе, мен? Менче! Абе, брат ти луте! Okay. Много ми харесва как ме поливат с някакви мизерии. Добре. Значи, от тука започваме
да правим нещата. Не ти ли писна да умираш? Ами, то няма как да стане иначе. В смисъл, не знам дали осъзнаш, това е actually е трудно. В смисъл, няма как. Опитвам се да започна да си спестя патроните, защото има 4 мутанта в този кейв и actually е трудничко. В смисъл, аз искам по най-лесния начин да го мина. И ако не умирам сега, аз самоубивам, защото не мога да релоудна, не мога да квитна. Разбираш ли? Отнема ми време, защото трябва буквално да аутитабвам, в смисъл, да аутитабвам и да го таковам. Какво се опитам да направя? Така, не мога да изключа играта от квит, за да си върна сейфа. И трябва да умра по два пъти, за да си върна сейфа, разбираш ли? Защото иначе трябва да отида в контрол панела и да дам end task. Обаче след това трябва да зареждам играта, разбираш ли? Не мога. Играта е бъгава. Като натисна квит, спира стрима. Може да тичаш около тях. Ама аз хубаво ще тичам около тях. Но да, защото аз можех да върна сейфовете. Искам да открия как е най-оптималният вариант за запазване на ресурси. Ето, примерно, в момента ще направим тъй. Ще отия надолу. Буквално спира стрима. Бъгва енкодера. Когато натисна quit, преебава нещо енкодера и спира стрима. Да, спира стрима. Искате ли да го покажа пак? Ама, спира стрима, мен. Да, енкодера се бъгва, има някакво dependency. Искаш ли да ти го покажа, Крис? Крис? Изпуснал си. Не, сериозно, не искам да го показвам. Айде сега, стига толкова. Псо, писна ми, човек. 10 пъти го направих. Така. Добре. Сега това, което ще направим, е, че ще вземем лъка. Ама това е малко тъпо, защото аз не виждам. Костаура. Ага. Ага. Ама той е жив, то... О, мадер тракер. Еми няма смисъл. Добре, окей. Айде, пичове. Тъй. Ей, чакай, чакай. Чакай, са, чакай, стига мърда, стига мър... Стига мърда. Стига мърда. Ей! Хопер е долно. Добре, окей. Това, което правим сега е, взимаме и почваме да ги стълцаме. Това е чудесно, че ми го правилно записвам в момента. Много обичам, когато наистина се опитвам да правя много неща едновременно и nobody actually, в смисъл, много I actually try, разбираш. И просто... Аз имам талант да правя нещата по най-трудния начин. Еми, те реално на мене, знаеш какво ми казаха, че мога да карам V8 за 9000 лева, ама ми излезе 30. Да, знам, видях, че ми трябва армора, да. А реално, моли да спидрънеш пещерата? Искате ли да пробваме да спидрънем пещерата? Тоест да тичам и да не спирам?
А... Мога. Ами добре. Оха. Ами добре. Знаете ли какво ще направим сега? Все пак ще си направя. Бутон. Добре, окей. Ама от тук ли да почна да тичам или как? Мисъл... От, а да почна да тичам от директно, от, директно след това ли? Трябва да стигна до края на пещерата, окей. Лопатата не е тук. Ама тя лопатата не е тук. Въпросът е, че трябвало да мина това нещо. Така че... Добре, пичо. Е, what the f... Е, това ли беше? И аз за това ли ревах като малка проститутка, брат? Извинявам се. What? И аз за това ревах като малка проститутка. Сериозно ли? Аз не заслужавам да съм създател на съдържание, брат. Ти луд ли си, бе? Човек, аз за той ревах ли, бе? За той се излагам ли, на 30 години мъж ли, бе? Holy shit. Аз просто можех да... Брат, бягам от тука, бе. Сисъл, ти луд ли си, бе? Моля сте такива, бе. Майко мила! Има, аз не знае... Ааа, майка... То е доста кринч това. Баси майката. Добре, окей. Окей, извинявам се. Радвам се на хората, които са... Псо... Мутантите те преследват, не стой на едно място. Преследват ми хипенис. Нищо не преследват, тя играта бъгава на куче. А там има чочка. Секунда.
Не бе, брат, не бе, не. О, тука лаках кочната. Аз само се хилна, аз само да изчакам да се хилна. Топ. Или не мога? Брат, тука са много! Тоест, чакайте малко, аз трябва ли да ги убивам тия двамата? Аз реално трябва ли да ги... Стига, трябва ли да ги убивам тия двамата? Ама... Не бе, аз мислех, че... А, той е... Чакай. Искаш да ми кажеш, че аз не трябва да пипам нищо, те ли? Аз не трябва да пипам нищо, така ли? Цели ги с камъни. Не. Аз мислех, че все пак трябва да ги бия тия последните. Ама сега трябва да умра пак. Малко тъпо. Добре, окей. Защо ще умираш пак? Ами защото нямам армор вече. Аз искам да съм на фул армор, за да мога да сгреша. Защото реално погледнато... Виждаш ли какъв е проблема? И нямам армор. Е. Нямам армор, бе. Не умирай повече, няма как да не умирам повече, не знам дали го осъзнаваш това. Не спирам. Аз сама... Няма нужда да сваляш нова батерия, тя сама се... Окей. Интересно. Чакай. Не. Това не е яко. Добре, какво трябва да намеря в тази пещера?
А, уе! И няма какво да направя, в смисъл, паднах, то беше там горе оня. Дрип, чакай, чакай. Аз ви казах, че ще трябва да умра. Аз ви го обясних, той ама вие ми казвате, не, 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 не трябва да умираш. В смисъл, като го пропуснах, трябва да умра, нали? Трябва да умра пак. Защото то реално горе имаше такова, как да избягам. Оня, как да го взема, като оня големия е там? За. Вече сме спидрънъри, спокойно. Просто не знаех, че можеш да се гавриш тотално с играта. Смисъл, това е гавра с играта, човек. Ако умреш, всички канибали се ресетват. Ма... аз не съм ги убивал. Така че. It doesn't matter. Реално, it doesn't matter. Тот, аз като не ги убивам, той се тая. Уби един голям. Doesn't matter, е, сега ще видиш. Така, взимаш някакви рандъм раути. Бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум. И сега правиш така. Взимаш той. И взимаш... взимаш той. И сега отиваме... ето тук. Уби един голям с бомбата. То няма значение, бе. Сега ще го правим. Така... бутаме това долу и започваме сега. Идвай, брат. Аре, брат. Аре, идвай тук. Гоше, гоше. Идеално. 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 Чакай сега спокойно. Гоше, гоше. Така. Аре, брат. Брат, защо трябва да си... в смисъл, защо трябва да си урод? Спокойно? Чакай сега, чакай. Това е нормално. Аре, братко, чакай, бе. Искам армор. Искам армор. Армор е много валюабъл, човек. Готов. Искам армор. Армор е много важен човек. Така, значи, сега правиме World First. Мога да нарекат Noob Cleaver Cave, come on. Мисъл, аре не. Взе ли модерната брадва? Да ти приличам на модерна брадва, коносур. Никакъв шанс. World First, level 60. Мани, мани. Гага изи. Спарки, какво стана, бе, Спарки? Какво става, мистър Спарки? Сакаш ли да ти кажа, дей? Не. Не сакам. Сакаш ли аз да ти кажа, какво ще правя сега? Сега в момента... си взимам, благодаря ти изключително много, мистър Спарки, за тия 38 месеца, мече. Не е нужно да ги удреш. Ами не ми се отваря скининга преди това, не знам. Аз затова ги удрям. Така, значи сега това, което правим е следното. Това съм мега, мега фати ставам аз. И просто влизам хикато нинджа.
Така. А, естествено, трябва да ме къкне бележката. Така. Значи това, което правим в момента е, взимаме един бар. Взимаме един бар и... А, не взимаме никакъв бар, never mind. Това, което ще направим всъщност е, че няма да... So, I don't care. Защо си отварям инвентара? Защото като задържиш I, някой път се бъгва. И се... почва да прави играта. Смисъл, just son of the forest things. Вече го пробвахме. И не е всеки път, но... Нека да ти кажа, единият бъг в играта е, че не мога да квитна, защото ми спира стрима. И ако бъгне с I, трябва да релоудна. Обаче не мога релоудна без да квитна. А за да квитна, трябва да end процесна и трябва да спра зап... Йоу! Така. В смисъл, да. Да. И започваме така. Две калинки с пъстри пелеринки. Две калинки с пъстри пелеринки. Кокаин си мери. Не ме пипай, Гоше. Subscribe to me, дайте ми пари. Subscribe to me, дайте ми пари. Дайте ми пари. А... Млакни, да-да-ла-ла-ли. На къде отивам аз, не знам сега. Гошето ме преследва, иска да ме прасне по носа. Okay. Добре. Век. Между другото, гледали ли сте Games Done Quick GDC? То не GD Games Done Quick. Не, GD Games Done, не GDC, не Games Done Quick. Аз говоря просто ти. Games Done Quick гледали сте го? Speedrunner гледали ли сте? Мега яко, човек. Мега яко, брат. Спидрънинга е нещо уникално. Особено на някаква голяма игра. Много яко е, човек. GDQ, да. The Last of Us сериала. Между другото, много интересен въпрос, защото The Last of Us сериала е горе-долу такъв сетинг. Ако трябва да бъда честен, не съм огромен фен, защото много се бавят. И аз не обичам да ми губят времето, както вие, не знам вие на какво мнение сте. Лично според мен Ели псува прекалено много. И много мразя да ме бавят. Така. Последният епизод, да, именно, да. Да. За сега най-лошият епизод беше, когато двамата мъже с големи бради правеха разни неща и той му свали колана и аз си ядях вечерята и щях да повърна. Нямам нищо против хомосексуалистите, само да се знае, просто аз съм по-старомоден и... Смисъл, I don't understand this, sorry. Ти не си ли гей? Easy club, wait, what? Чуя, какво стана тук, е? Та дето игра Ели, не знам дали е добър актьор, но много агресивна лесбийка ми излиза. Смисъл, а между другото не знам дали знаете, но тя не се определя като he or she или не, какво си. Тя е they, them. Тоест те. Тоест актрисата е множествено число. Добре ли? Как е, пичо? Enjoy the TV series, а? Тя е they, them. Много яко. Еми,
Това е реално едно от нещата, които ме дразнят като цяло, защото аз предпочитам да гледам мъже или жени, или лесбийки, но не мога да гледам те. Не знам кои са те. И ми е малко странно да ги питам кои са те. Кои са те? Никой не знае. Но, да, все. Демек трябва да и плаща двойно, защото са двама, да, именно. Две калинки с пъстри... Охо! Бра. Бейби. Не просто, че не е трудно. Не знам защо уейснах 3 часа от живота ви. Защо ви уейснах 3 часа от живота? Не разбрах. За... Наистина не го разбрах, но... Да, окей. Добре, това, което ще направим сега е, че ще сейфна. Защото... Добре, това, което ще направим сега е, че ще сейфна. Какво мислите? Да сейфна ли? Мисля да сейфна. Поради простата причина, че изпитвам, меко казано, ако нещо се случи сега, направо ще откача. Нали? So, I will go crazy, чат. Crazy. Играта е хубава. Not gonna lie, играта се различава от предишната. So, не дейте да... Нали, аз съм хейтър малко, но смятам, че играта е готина, окей? Okay? Моля. Теб кой те е викал? Теб само искам да видя кой те е викал. Какво взех аз от тука? Не знам какво взех. Е, рано. Това малко е love-hate relationship с тази игра. Удари му една пръчка, не. Сега къде трябва да отида? Куфара. Оу. Окей. Много удара с палката. Nah.